Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Страхил Ангелов, вие сте с предаването Контра. Днес на паметната дата 11 септември. Знаете, днешния ден, преди 23 години, по един, според мен, доста мистериозен начин се сринаха две големи сгради, така наречените кули-близнаци в Ню Йорк. И това отприщи една глобална кампания, която нарекаха борба с тероризма. И под това знаме бяха, за съжаление, унищожени редица държави, като почнем и от Афганистан, минеме през Близкия изток, стигнем и до Сирия, която едвам се спаси. Но не това ще бъде темата тази вечер. При мене в студиото на Контра е доцент Александър Севилов. Един от хората, които много внимателно следят необявената война между Русия и Украйна. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Господин Севилов, наскоро един сенатор, републиканец, на име Линдси Греъм, гушна приятелски Зеленски при последното му посещение в САЩ и най-безпардонно му обясни, че украинските войски ще се бият срещу руснаците с американски пушки, защото стоят върху подземни минерали за трилиони долари, които ще бъдат необходими за Америка и нейната икономика. Това го има заснето и е публично разпространено, а самият киевски самодържец го слуша много внимателно през цялото време и плахо кимаше с главица. Защо споменавам това? Много просто. Защото започнатата от Украйна преди месец, малко повече вече от месец, Курска офанзива, със сигурност гарантира, че войната ще продължи и че всички опити за мирно решение ще бъдат торпилирани и обезмислени. Така ли е според вас това? За съжаление, в момента нещата изглеждат по този начин, по който ги описвате. Много неприятно е това, че всичките призиви за някакъв вариант за преговори, които се изсипаха в така началото на лятото, в момента изглежда, че са напълно забравени. Най-вече наистина след началото на Курската офанзива, която все пак промени поне временно ситуацията на фронта. В смисъл от това, че с нея и навлизането на украинските войски на руска територия се промени най-малкото общото положение на отношенията между Русия и Украйна. Вие правилно отбелязахте, че тази война не е обявена, някои я наричат специална военна операция, но реално погледнато това е война във всяко едно отношение, както го виждаме. И тук важното е да се подчертае, че нейното начало не може да бъде поставено автоматично през 22 година, както често се прави. А началото на този конфликт беше още през 2014 с гражданската война, след това украинската контратерористична операция, която започна срещу източните региони. Така този конфликт просто се трансформира и аз очаквах, че имах голямата надежда, че войната ще свърши, защото нямаше практически той в момента не изглежда логично да смятаме, че Украйна самостоятелно ще успее да победи Русия. В крайна сметка, всеки здравомислещ човек, който погледна в самото начало това, че се изправя една неядрена държава срещу една ядрена държава, трябваше да бъде наясно, че тая война няма много различни опции за своя край. Нали, единия вариант е победа на Русия, другия вариант е съответно ядрена война. Преди обаче въпросната Курска офанзива, сега различни източници дават горе-долу идентични числа като загуби на украинската армия за този месец и почти една седмица. Вече днес се говори за около 10 000 души личен състав, които Украйна е загубила там, и над 600 единици техника.
каква друга би могла да бъде целта да се навлезе в един регион на държава, която се простира на 17 милиона и 100 хиляди квадратни километра, освен да се торпилират абсолютно всички напъни, ако мога така да се изразя, за мир. И само да вметна, знаете, когато Унгария пое председателството на Европейския съюз, Виктор Орбан отиде последователно в Киев, Москва, Пекин, след това отиде в ранчото на Доналд Тръмп. Там прекара също 2 дена при него. След което обяви, че мирният план на Унгария като председателстващ Европейския съюз е изготвен и той го е изпратил до лидерите на всички държави членки на Европейския съюз. В това число и България. Тоест, мирният план на Орбан се намира на бюрото на Главчев. Но нито една политическа партия в момента, нито един народен представител не се сети да поиска все пак да го видим, да го чуем това нещо, нали? Да влезе в Народното събрание, да ни го прочитат. Така, за информация. Но веднага след това започна Курската офанзива. Нямам представа дали има пряка връзка между действията на нашите избраници и това, което става в действията на Орбан, извинявайте, само да не ни разбере някой погрешно, ние нямаме никакви очаквания от нашите избраници. Аз имам друго нещо предвид. Имам предвид това, че те въобще не са се поинтересували от плана на Орбан. Най-вероятно първо, защото въобще не знаят за него. Второ, защото ние забелязваме, че те не следят международната политика, реагират с седмици вследствие на събитията, които се развиват около България. Няма ясна идея за това в България каква външна политика трябва да води. Няма ясна идея, включително България, как точно се позиционира в цялата тая ситуация с войната в Украйна. Ако има сред част от управляващите такава концепция, то тя не е споделена с българското общество, защото са наясно, че то е настроено по коренно различен начин. И един от най-ярките примери е началото на военната помощ, която България започва да изпраща веднага след началото на войната, веднага след като Русия навлезе в Украйна. Още през първите месеци, по времето на правителството на ППДБ, са изпратени много оръжия, които обаче са изпратени без официално да се съобщава на къде заминават. Те минават през други държави от Европейския съюз и след това отиват към Украйна. За това никой не говори, защото просто ги е страх да започнат да съобщават това нещо, тъй като нашата страна има някаква позиция. Тя се гради от решенията на една шепа хора, които се взимат в повечето случаи под диктовка отвън. За голямо съжаление е такава реалността. Никой не се съобразява с интересите на нашата държава и тъй като никой не се съобразява с интересите на нашата държава от нашите собствени политици, заради това не чуваме и никакви призиви за мир. Това значи, те не са политици, това са обикновени компрадори. Той не случайно народа зове съд, а не избори. Виждаме каква е ситуацията, че все повече пада избирателната активност, но за мен това е много голям проблем, защото единственият безкръвен начин да се промени нещо е чрез избори. Но хората не вярват, господин Сивил, в това, което казвате. Имат всички основания. Предполагам, че някои имат основания за избор. Ходиха през последните години доста пъти, гласуваха, избираха включително и нови формации, обещаваха им най-различни неща и по един най-безцеремонен и безкруполен начин вота им след това беше променен. Тоест, те биваха измамени. Не съм убеден, че толкова активно са участвали в политическия живот българите. Имам надеждата, че ще има реално присъствие на изборите и че ще се гласува за някакви партии, които могат да предложат нещо различно. Сега на 27-ми? На 27-ми едва ли ще се получи, но имам надеждата, че хората в един момент ще се събудят. Това е единствения вариант да избегнем нещо много по-страшно. Имаме два варианта, според мен, от тук нататък. Единият е свързан с това да ни въвлекат в този конфликт, за който говорихме в началото, а другият вариант е в един момент да се стигне до много сериозни вътрешни сблъсъци в държавата, вследствие на абсолютно неадекватните начини на управление, които виждаме през последните години.
те не се изключват, което е още по-лошо. Тоест не можем да кажем или така, или така. Може да ни се случат и двете неща едновременно. Най-вероятно. Което е най-страшният вариант. Икономическия срив, политическия такъв ще доведе до социален и оттам нататък вече, ето виждате, явно партньорите ни с така радост ще дадат държавата на Делян Пеевски, за да може наистина да се случи това, което те говорят за нас. Буферна зона, прифронтова държава, санитарен кордон и така нататък. Цялата терминология, тя идва от партньорски Ами така се гледа на целия регион, уста и доклади. между другото. Така се гледа и на Румъния включително, и на Унгария до голяма степен се гледа по този начин, но тези държави имат все пак своята собствена позиция, имат своето виждане за нещата, имат своето различно развитие и в икономическа, и в военна сфера, социално също. Аз много се впечатлявам от това, което става в Румъния, защото ние дълго време бяхме доста далеч преди тях. Но в момента става ясно, че не е точно така. И това са много притеснителни сигнали, които всеки българин може да провери, може да погледне нивата на заплащане в нашата съседка, в нашите съседни държави навсякъде. Практически само в Македония са по-ниски заплатите горе-долу. Добре, и те тогава защо са толкова учудени, че много хора тук в България декларират, че симпатизират на Русия в този конфликт. И тези, които в началото не симпатизираха, като гледам така, вече започват да се обръщат, защото те предпочитат тази война да приключи час по-скоро и виждат тази възможност в лицето на руската армия. Не знам дали това е основната причина на много хора да симпатизират на Русия. Аз на тази война гледам по различен начин. Не мога да кажа, че симпатизирам на някой в нея, защото това не е някаква игра. Тук умират милиони хора, вече станаха милиони хора и най-важното нещо е тя да свърши незабавно. Това се отнася за всяка една война. Казвам, че и много хора виждат тази възможност по-скоро в лицето на Путин, айде така да го кажа, отколкото Урсула Борел, Байден там и така нататък, Макрон, Шолц, западните лидери, западното ръководство. В днешния ден излезе една много интересна статия на един от големите американски вестници, в която се твърди, че пътуването, което предприеха днеска държавния секретар и секретаря по външните работи на Великобритания в Киев, е свързано не само с това, че те ще разрешат на Украйна да удря цели дълбоко в територията на Русия, но и с нещо друго, защото на всички е ясно, че това няма да доведе до радикална промяна в войната. Идеята е, че те вероятно ще се опитат да накарат Зеленски да потърси някаква друга победа. Да каже, ето, ние така успяваме да се справим, запазихме Украйна до тук и трябва да минем към мира. Това, което се опитвам да кажа, е, че за цялата тази война, за да приключи, тя трябва да свърши с преговори. И това нещо се потвърждава и от американците. А за преговорите трябва две страни. В момента дълго време Украйна беше абсолютно категорична, че няма да има никакви преговори, че не може да се преговаря с Путин. Приеха включително закон за това, че няма да преговарят с Путин. И до сега виждахме... Под британски натиск. Да, обаче. Абсолютно така. Не американски. Да, британски. Защото Лойд Остин бяха водещите преди седмица заяви на Зеленски, че няма за сега да му дадат да удря дълбоко в руска територия, тъй като това няма да промени нищо. Тоест това, което вие казвате, го каза министъра на отбраната на Съединените щати. Ако хората се съмняват в това, че преговорите в Истанбул през 1922 година бяха спрени под британски натиск, могат да слушат американският представител за Украйна Виктория Нюланд, която даде едно интервю преди 2 дни. Там и тя
включително открито заяви, че е имало пряка намеса на Борис Джонсън, за да се спрат Той преговори. самия Борис Джонсън Точно го заяви така, също. да. Подчертавам това, защото много хора спекулират с тая тема. Тоест, определено дълго време имаше нежелание от Украйна да седне на масата за преговори. Курската офанзива също показа това, че те не искат да има преговори, въпреки че Запада в този момент като че ли беше вече отворен за едно такова решение. Въпросът е, че след Курската офанзива Русия също не иска преговори. Въпреки, с Зеленски. Да, по принцип не иска Винаги казват, и Лавров и Путин казват, че с Зеленски като цяло, няма да преговарят. в момента, според мен, цялата стратегическа гледна точка на руското ръководство е променена, защото те са наясно, че единственият сигурен вариант да стигнат до преговори е по силов път. Капитулацията на Украйна. Да, и от тук нататък събитията не изглеждат никак весели, защото този конфликт, въпреки че през това лято имаше някакви признаци за това, че може да приключи и то да приключи достатъчно бързо, сега не ги виждам. Естествено, всичко зависи много и от ситуацията в Съединените щати, как ще се развият изборите там, дали ще дойде републиканската администрация. Основен лозунг на Тръмп е, че ще спре тази война моментално. Така е. Това е основният му лозунг. Въпрос е дали ще може да го осъществи. Също не е никак ясно. Ние нямаме представа, освен това, какво ще стане на изборите. Резултатите, които виждаме за момента там, са много така близки и това дава възможност за всякакви обрати от тук нататък. Запада може да спре войната, според мен е светкавично. Естествено. В момента, в който се спрат оръжейните доставки и финансовите инжекции към Киев, всичко ще приключи. Абсолютно. Киев обяви дефолт. Те спряха плащанията си по външния дълг, т.е. те няма да могат да платят дори заплатите. Те предоговориха голяма част от дълга си в началото на август, успяха да направят това нещо и то с съгласието на западните инвеститори, което тук показва отново, че има сериозна намеса от страна на западните правителства в това да продължат да подкрепят Украйна. И няма никакво съмнение, че тази война, която се води в момента там, е война между обединения Запад и Русия. Само, че се използва Украйна не само като бойно поле, но виждаме, че и като човешки потенциал. Ужасяващ е този факт, защото вече няколко поколения украинци са изчезнали. И е въпросът от тук нататък до кога ще се позволява това нещо, защо не се спре, за да може... Аз не мога да разбера европейските лидери също. Господин Сивилов, кога се спре? Нали, с това започнахме. Този Майдан 2014 година очевидно беше организиран именно с тази цел, за да се разпали война. Всичките правителства в Киев абсолютно последователно вървяха към това, към ескалация. Не мисля, че идеята тогава беше да се разпали война, идеята беше да се поеме контрола върху Украйна. И съвсем логично нещата. Ако е било така, господин Сивилов, защо според вас Запада, така наречения, който имаше огромно влияние, пак повтарям, на всяко едно от правителствата след Майдана, защото и самия този Запад участваше в Майдана, не им препоръча да се съгласат с първоначалните условия на рускоязичните региони, рускоязичното население. Те бяха горе-долу елементарни неща. Защото те искаха контрола над Украйна. И ескалация на конфликта с Русия. Не съм убеден, че са търсили конкретно ескалацията на конфликта с Русия. Идеята, те са били наясно, че е възможно да се стигне до такава ескалация. Добре. Но основната идея стояща зад стъпките, които виждам, поне от моята гледна точка, е това, че все пак за тях е бил важен контрол върху икономически, индустриално и ресурсно богатите източни територии на Украйна. Заради това са се опитвали да ги вземат. Това Порошенко каза да ги избием като хлебарки. Това е така. Аз не отричам по никакъв начин тази част. Въпросът е точно... Първият Турчинов започна. Да. Запалиха живи хората в Одеса. Всичко, което се направи, полицията стоеше и гледаше. Така е. Самия Майдан, си спомняме, нали, той беше наречен Евромайдан, но там ние видяхме полицаи с извадени очи и така нататък, нали, горени, живи хора. Разберете, едното не изключва другото. Нацистка символика.
Да, Преобладаваше абсолютно. нацистска символика. Въпросът е... Целият Запад се правеше, че не забелязва това Ма нещо. те и в момента се правят, че не забелязват. Фицо им го каза онзи ден, че е притеснен. Да, това, въпросът което е точно в това, че тук голямата тема беше какво ще стане с Украйна. Дали тя ще бъде част от тая буферна зона, която се опитват да направят. Идеята беше точно такава, да се сдържа Русия, както го виждат те, колкото се може повече, да бъдат създадени такива бази около нея, които да дават възможност за натиск върху Руската федерация, защото виждате, че този процес, може би повечето хора го виждат само в Украйна, но такива елементи има и в средноазиатските държави. Там на много места се намесват изключително активно и Великобритания, и Съединените щати с идеята да създадат своите военни бази, да вземат контрол над ресурсите, защото с контрола над ресурсите... Запада губи пропагандата война, господин Сивилов. Не съм никак убеден. Борис Джонсън признава, отидах за да спра преговорите. Меркел признава, че Минските споразумения... И добре, според вас това променя... Ние ходихме там да преговаряме, за да излъжем и така нататък. Тоест, чисто в пропаганден план Путин изглежда по-сериозния и по-последователният човек. Ето, казвам го, такива са фактите. Сега въпросът... Така изглежда. Въпросът тук е на кого изглежда така. Забележете какви са обществените настроения в Европа. Започват бавно да се променят. Много бавно Не да живея се променят. там, не мога да кажа, но Не живеете като там. виждам резултатите в от изборите в две провинции в Германия, които се проведаха скоро, мисля, че обществените настроения не са в полза на войната не са. Милитаристите. На войната не са, но не можете да кажете, че са пропутински в същото време. Не, просто хората не искат да участват в тази война, защото точно европейската така. индустрия И аз това твърдя. Не трябва да продължава тази война, тя трябва да спре незабавно. Европейските политици не отговарят на условието да изразяват интересите на собственото си население. И това се вижда ясно. Въпросът е обаче, че от тук нататък нямаме много изходи. Те рано или късно ще стигнат до преговори. Как няма изходи? Вие доколкото следите все пак внимателно развитието на фронта, как мислите още колко може да издържи Украйна? Чисто като човешки ресурси и така нататък. При тия загуби драматични. Много е трудно да се даде такава оценка от сега, просто защото помните и в началото на конфликта всички смятаха, че Украйна ще падне за 2 седмици. Оказа се, че с инжекциите, идващи от европейските страни, от Съединените щати, Украйна просъществува много дълго време. Другото, което не можем да сме сигурни, че няма да стане, е идеята, която забелязвам в момента да се формира в ръководството в Киев за превръщането на конфликта от регионален в европейски. И това не може да го изключваме също. Тоест, целта на Зеленски до голяма степен, напълно осъзнавайки това, че те в момента не са в състояние да спечелят тая война, е за да се спаси самия себе си, да въвлече и цяла Европа в нея. Демократа Зеленски, който забрани изборите. Не само, че забрани изборите, въобще от гледна точка на това, което прави неговото правителство. Там нивата на корупция, даже в Съединените щати изпращат вече непрекъснато ревизори, които да проверяват това, което изчезва, защото видимо е, че цялата помощ, която се отпуска от страна на Запада, голямата част от нея не присъства. Появиха се включително оръжия, които са били дадени като помощ на Украйна, продадени на какви ли не места в Близкия изток и къде ли не. Което говори за това, че... Хизбула стрелят с джавелини от това говори, че определено има много сериозни проблеми в тая власт, но тя все още е приемлива. Все още е приемлива за Запада. Въпросът е кога ще се стигне до това правителствата в Великобритания и в Съединените щати да решат, че вече не им е удобно. Вече завършваме. Мислите ли, че правителствата в Великобритания и Съединените щати в момента са така изцяло в синхрон на едно мнение?
относно тази война? Не напълно. В всички случаи Британия има много по-сериозна и твърда позиция по отношение на Украйна. Има много по-дълбок интерес в това войната да продължава. В Съединените щати нещата се променят доста бързо и са изключително много зависими от Предстоящите избори. Да, от предстоящите избори, контекста там, как ще се развие. Как, например, за мен е странно, че новоизбраният министър-председател на Великобритания вече трети месец не посещава Вашингтон. Обикновено това се случва още на втората седмица. Това винаги била първата визита на британски премиер. Не мога, да, по принцип е така, но не мога да кажа дали са реално влошени отношенията. В момента не мисля, че има такъв елемент. Всички чакат, на всички им е ясно, че администрацията на Байден си заминава в този вариант, в който съществува. И поради тази причина няма за какво да ходят там. Самия Байден твърди, че е чернокожа жена. Нали, може би тук вече. Добре, последно вие считате, че тази война може и да не приключи скоро, въпреки моментното напредване на руската армия, определено на Донбаския фронт и на други направления. Да, между другото, вчера вечерта започна контрнастъпление в Курска област, за което все още не са съобщили по западните медии, но то върви. Във вчерашната вечер се твърди, че вече Русия е възвърнала контрола на 10 села в Курска област. Тепърва ще видим дали това ще остане по този начин, дали украинците могат да обърнат нещо там. Дали ще намерят войски, които да изпратят. И то точно на това направление, на което бяха взривени мостовете над река Сейм. Доста интересни са събитията. Преминали са река Сейм, руските въоръжени сили са прехвърлили техника. Да, оказва се, че са успели да прехвърлят подкрепление и да започнат активни действия там. И има голяма вероятност съвсем скоро да се окаже, че положението на целия фронт е много лошо. За украинците. Там има един друг интересен елемент. От доста време се носят слухове за възможността за нова такава, как да кажа, офанзивна, неочаквана операция на Украйна, която е изцяло медийна, с идеята да се привлече вниманието на света без никакви стратегически резултати. Но пък всяка такава маневра във военното дело е свързана с загуби. Наличен състав, техника, ресурси. Тоест, аз не мисля, че Украйна вечно ще може да попълва уределите си редици с хората, които виждаме как ги ловят като животни по улиците и ги закарват на фронта. Няма как да продължават това нещо безкрайно, но вече в Украйна се говори за сваляне на превизивната възраст до 18 години и всякакви такива неща започват да се появяват в Радата като идеи. Тоест, това означава, че те са склонни да продължават до последния украинец. Ще видим, нещо става и там, имайки предвид как правителството на Зеленски се разпадна, дори и Кулеба го напусна, външния министър. Нали? Там защо бе отстранен, тепърва ще разберем в дали беше отстранен или си тръгна? Не знам. Добре, каква е тази книга, която сте ви донесли? Това е новата ми книга след края на историята. Искам да ви я подаря с големи благодарности. Благодаря. След края на историята, Александър Сивилов. Много благодаря. И аз също. Ще я прочета и ще ви поканя пак да поговорим по нейното съдържание някой път. Добре, благодаря ви още един път. Уважаеми зрители, останете с нас след рекламите. Продължаваме с една не по-малко интересна тема. Уважаеми зрители, историята на България в момента ударно се фалшифицира, за да бъде синхронизирана с англосаксонската историко-наративна традиция. Джон Малкович и пиесата на Бърнард Шоу "Оръжията и човекът", която ще се постави в Народния театър, е част от този процес. В
тази пиеса българинът е тенденциозно окарикатурен и то от човек, който никога не е посещавал България и не е срещал жив българин през живота си. Шоу завършва пиесата "Оръжията и човекът" през март 1894 година. Тя е написана с пропагандна цел и изцяло обслужва тогавашните британски интереси, които по съществото си са антибългарски. Тя по никакъв начин не кореспондира с историческата истина, защото най-малкото през цялото време се говори за руски командири на тогавашната българска армия, а знаем, че в сръбско-българската война такива не е имало, защото Русия ги изтегля непосредствено след обявяването на съединението. Българите и българската армия са представени като нечистоплътни, малограмотни варвари и шайка страхливци. Директорът на Народния театър Иван Вазов е избрал точно тази пиеса и тя, забележете, ще бъде поставена на националната ни театрална сцена именно в дните, когато край Сливница са се водели най-тежките боеве. Точно във времето, когато младата българска държава и нейната армия, съставена предимно от млади капитани, устоява на натиска и на практика е спасена от проявени от предситени героизъм. На сцената на Народния театър ще бъдат усмивани героите от Сливница, които Вазов възпя в стихотворението "Новото гробище на Сливница". Именно с паметта на Радко Димитриев, Озунов, Паница, Олимпи Панов и така нататък ще се гаври жалкия соросоид. Помните ли, Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях и те за теб достойни, майко, бяха. Това е написал великият поет Иван Вазов за всички паднали на сливнишките редоти за свободата на България. Днес пантеонът Майка България край Горголят, който е изграден в знак на признателност към героите от Сливница, тъне в разрух и за реставрацията му няма пари. А и видимо няма и никакъв интерес от страна на така наречените ни държава. Но за Малкович, който да се подиграва с подвига на онези храбри и достойни млади войни, има пара бол. Имайте предвид нещо друго, уважаеми зрители, че датата 7 ноември също така се смята и за рождена дата на българската сухопътна войска, точно заради победата край Сливница в битката, в която капитаните печелят войната и спасяват българското съединение. Най-тъжното е, че ще се намерят достатъчно европейчещи се първенюта, които да напълнят салона и да аплодират бурно този водевил, тази гротескна гавра с историята и националното достоинство на България. При мен в студиото вече е доцент Георги Димов, историк и общественик, който заедно с журналиста Симеон Миланов издават канала "Народна сила". Нали така? Точно така, да. Здравейте! Здравейте! Господин Димов, септември е изпълнен с много важни за България дати. От обругавания 6 септември, премълчавания 8 септември, когато през 1946 година чрез референдум България от монархия става народна република, както разбира се и съединението. Да започнем. Какво е за вас 9 септември? Какво се случи на 9 септември? 9 септември е много важна историческа дата. Ние малко страдаме, българите, от синдрома да пренаписваме и променяме историята. Ние не пренаписваме или някой от наши... Всъщност това, което вие споменахте в началото, то е еманация на всичко, което се случва в държавата. Но това е цикличен синдром. Той не се появява сега. Защото в историята и в историческите процеси няма нищо случайно. На 9 септември до 90, от 1944 година до 90-та година се появява една фаза от българската история, една българска държава, която между другото, ако се абстрахираме от емоциите, защото ясно е, че тези емоции много често са по икономическа, политическа линия, аз ще се опитам чисто научно да ги изведа от друга гледна точка, което рядко почти не е правилно. От една страна, ако погледнем геополитиката и това, което Емануел Уорстейн разви като периферия, полупериферия и център, България се оказва в един цивилизационен блок,
чиято история се признава. Това е във връзка и с по-предното ви изказване и тя всъщност от периферия, от една държава, която е на дребни селски собственици, без ресурси, с неосъществен национален идеал, държава, която е изключително разпокъсана, попаднала в изолация, с възможност да й бъдат отнети територии, всъщност се включва в един блок, т.е. блока в както е СИВ, после както е Варшавски договор, където тя от периферия става полупериферия. Т.е. днес много сме изпаднали в периферия. Това води до индустриализация, до урбанизация, до силен възход на българската икономика. Цифрите са свещени. Ако видим статистиката, ще видим бурен възход на България в този период. Те се нареждат индустриалните развити държави. Ама да обобщиме за 9 септември. Казвате, това е геополитическата преориентация на България. Да, когато тя е близко до център. Когато тя става близко до център, който чувства пък изключително братски, близка като народ, като цивилизация. А те, които грумат 9 септември, господин Димов, те защо така услужливо премълчават ролята на днешните ни партньори в тези събития? Визирам САЩ и Великобритания. И съюзното командване, което действа тук. Това, което отговорът има две страни. Въпросът ви има две страни от неговият отговор. Това, което става след 18-та година, именно след двете национални катастрофи, довежда до България до още няколко несполуки и всъщност нашата и политически елит, и буржуазия започва да се ориентира към силните на деня. Днес това го виждаме в тези, които громят тази дата, защото това са неофити. Неофити на езика на историците означава хора, които са прилеели новата идеология, новата религия съвсем скоро. Хора, които доскоро са се ползвали от облагите на властта преди 1989 година, хора, които на времето Сталин оприличи като врага с партийния билет, хората, които бяха в основата на унищожаването на тази система. И тук отговорите са два. Единият отговор е, че това са групи от хора, които разграбиха наследството на социалистическа България, на Народна република България и се обогатиха за сметка на Народна република България. Огромна инфраструктура, която нарязаха, унищожиха, дори нас ни накараха всеки от 90-та година по някакъв начин да бъде съпричастен към това дело. И чувствайки се гузни за това престъпление, те постоянно маловажават тази дата, постоянно я неглижират. Все едно е дата, в която България попада, както знаете, 2000-та година обявиха режима за престъпен, България, в която пада в тоталитарна система. Това не е вярно, защото има три фази в периода 44-90 година. Едната е на народната демокрация, която продължава до 47-48 година. После фазата, когато се приближаваме до съветския модел на Сталин и 50-те години, средата на 50-те години, когато България наистина води една националистична и българска политика, най-вече във времето на Тодор Живков и става важен фактор, водещ фактор и развива държавен капитализъм. Да. Точно така. С една планова икономика, която работи само единствено в български интерес. И разликата голямата от тогава и сега всъщност е, че ако тогава се е съобразявал с центъра, а ние като държава, която е лишена от огромни ресурси, исторически просто сама е попаднала в това положение, е гонила националния интерес в този период. Тези гьонсорати, ако мога така да ги нарека, които са възстанали срещу 9 септември, нали, и тиражират откровенни измишльотини, защо не отидат да плачат и пред британци и американци, т.е. пред тия две посолства? Също, нали, защо те ни дадаха на Съветския съюз? Нали? Това им е основно претенция. Точно така. И всъщност Русия 90-те години беше един от участниците на този преход в България. Тези промени, които се получиха. И тук се получава един парадокс, че много често руски олигарси, бизнесмени, които избягаха сега от режима, от промените в Русия след 90-те години, също плюят против Русия. Това е един, аз бих казал, синдром на тази православна цивилизация, когато много често се ориентираш към силния ден в наше време. Но в наше време виждате хора, които се ориентират, имат дарбата да се нагаждат към силния на деня. Ядат със всеки вълк, лаят със всяко куче и плачат със всеки Точно овчар. така. И това е един проблем, който определено се вижда в наше време. И в крайна сметка те не само, че не гонят национален интерес, те разпродават националните ресурси. Въобще България в момента е в изключително тежка позиция. Но и сега се крият зад знамето антикомунизъм. Сега след вашия въпрос, аз ще ви веднага ще отговоря с едни препрати към 9 септември. 9 септември България е в много тежка ситуация. Тя е изолирана. Между другото, още 5 и 6 септември до 8 тя обявява война дори на Райх, на който между другото при това по същия начин се е поставила в услуга и е възхвалявала германския режим. На 2 септември идва правителството на Константин Муравиев, земеделец, човек антифашист, в интерес на истината отменя пронацистските закони, като този за защита на нацията и защита на държавата, амнистира
хиляди политзатворници, дори се опитва да обезоръжи няколко немски роти, които са тук, нали? Но не успява. Там военните му подливат вода в интерес на истината. И въпреки това, обаче, съюзното командване и най-вече англичаните не се съгласяват той да остане. Сталин е бил съгласен той да остане министър. Разбира се. А тогава И те налагат Кимон Георгиев. Да, Британците. Да. Кимон Георгиев. Те имат няколко души, които е като Геме Димитров в България, но въпросът е, че България след 18-та година, 1918 година, с това започнах далеч след тези две национални катастрофи, е далеч от голямата политика. На 9 септември България се озовава в едно положение като държава, която не може да се нареди сред съвоюващите, т.е. нейната идея да се бъде съвоюваща и да бъде призната, че вече е обявила война на Германия, не се получава и всъщност има едно лутане и тя пак застава на грешната страна. Първа българска армия все пак участва в рамките на Третия украински фронт, чийто паметник нарязаха точно така. В София. И всъщност Третия украински фронт, присъствието на генерал, той става последствие маршал Толбухин, всъщност запазва българската територия да не бъде разпарчетосана. В Москва, между другото, под диктовката на Хариман, Чърчил отправя към Сталин много ясно, това поне за прословутата салфетка е малко преувеличено, но той отправя ясно искане за процентното разделение на държавите. България 75 на 25%, т.е. 25% за претенциите на Гърция. Реално България в южната си част е можела да бъде разпокъсана и да бъде дадена територия на Гърция. Това е факт. Както цяла Добруджа на Румъния, както почти до София на Сърбия. И тогава, между другото, и Чърчил, аз между другото, ако ми позволите, после ще кажа няколко думи и за Чърчил, той също е Нобелов лауреат за литература като шоу. Между другото, и двамата са Нобелови лауреати. Но това са хора, които не харесват България. И той потиква тогава руснаците и казва: да, те воюваха Първата световна война с вас, те постоянно воюват с нас. Има една вградена ненавист. Той казва, София трябва да бъде превърната в картофена нива. Точно така. Думите му са много тежки и той иска много жестоко наказание за българите. Така че това, което виждаме от 18-та година, което аз имам предвид, че България някакси не може да се ориентира в голямата политика до 1944 година. След 1944 година Великобритания винаги е била враг на България и на българския народ. Още от времето на Бенямин Дизраел. Точно така. Бенджамин Дизраели. Да, Дизраели. Така че тук нещата, които вие представихте с пиесата, с Втората световна война, дори ако щете и Първата, дори причините за това са пряко навързани. И всъщност и в тази пиеса, и в цялата политика във Втората световна война проличава онази англосаксонска ненавист не към руснаци и българи, затова тръгна с православния свят, а към православието и православния свят. Наскоро беше издадена книгата на Ван Дам, на един руски генерал, който наистина се оказа един гений в геополитиката и той очертава абсолютно същата картина, каквато виждаме днес. Положението в Втората световна война, между другото, ако ми разрешите, е абсолютно също каквото е положението днес. България дава бази в Бургас и Варна на германската армия, позволява да ползват писти за нападения в Русия, дава огромни ресурси и в крайна сметка прекъсва, между другото, Русия е много възмутена, тогава Съветският съюз, защото закрива консулства, подобно на сега. Закрива консулство на Варна. Едно от условията на Русия е именно на руснаците, именно да възстанови тези консулства. Нещата са много, много подобни. Ние не се учим от историята. И когато ти си център, защо тези атаки са отправени специално към България, това искам да посочи. Тук ще включа няколко много интересни факта за самия шоу, но за този ирландски писател, драматист, всъщност България е центъра на този православен свят. Сега, питате руснаците, те сами ще признаят, самия Лихачов, ето вижте другото отношение, държава на духа. Център, който е дал и в Първата и Втората българска държава импулси, култура, изкуство и така нататък. Това руснаците го приемат и затова ние по времето на социализма няма как да не сме добре, тъй като ние сме близко до хора, които са близки до нас. Като знаете, една държава, ето да си го кажем направо, една държава лишена от ресурси, която има спешно нужда от ресурси, която в момента е фалирала буквално след Втората световна война, никой не плаща това, което е дала на германската армия, която е на дребни селски собственици, както казах. И в един момент, и тя е в изолация от 1934 година между другите балкански държави, почва да получава ресурси буквално без пари, почва да получава ресурси да гради икономика. И наистина тя влиза в третата индустриална вълна с един много силен гръб, който осигурява ресурси, индустрии, иновации и така нататък. В 70-те години стигаме до статут високо развита държава. 27 произвеждаме неща, които са високотехнологични в СИФ. Това трябваше да го отбележим. Елки, компютри и така нататък, неща, които имат висока добавена стойност. Атомна енергетика, космическа
економическа програма. Разбира се, участници. Ние даже се отказахме да бъдем държава с такъв статут. Но паралелно, ако видим днес какво предлагаме на световните панаири, то ще бъде също като тази епоха, в която ви върнах, 20-те и 30-те години, когато България, когато вече е пречупен гръбнака на българите. Българският дух е загубен след тези национални катастрофи. Но се върнем на това, което Шоу показва. Значи, идеята на Шоу е, че той има един архивраг. Архивраг е православната цивилизация, народа, който е дал тази култура, духовност и така нататък, в момента е именно българският народ. По това време, освен православието, се силват и славянските чувства. Много силно 100 години след Шоу Збигнев Бжежински пише в голямата шахматна дъска. Збигнев Бжежински какво пише в големия провал на комунизма? Той казва, че България е единствената държава от целия соцлагер, която има всички възможности да бъде развита индустриална държава. Т.е. тя притежава всички плюсове на този строй, за да може да се развие много бързо. И всъщност ние всичко пропастихме, защото тук ни бе вкаран един колониален режим. Няма какво да се залъгваме. Но въпросът е, че ако се концентрираме върху тази пиеса, ще видим, че тя е случайна. Няма нищо случайно. Тя не е избрана случайно, защото тя акцентира върху унижението, унищожаването на българската култура средновековна. Над 200 пиеси написани от Бърнард Шоу. Защо трябваше точно тази? Аз ще ви дам един отговор след малко, но искам нещо друго да кажа. Искам да подчертая, че България, освен държава на духа, винаги е била културен център и не само на Балканите, на целия византийско-православен или римско-православен, източно-римско-православен свят. Тук дори на разкопките, ако вземем Златния век, после Сребърния век, даже в най-обикновените колиби виждаме такива стилописалки, върху драскане, писане точно от средновековието. Тоест тук нивото на културата е много по-високо, когато англосаксонския свят и германския свят са много изостанали. Това е един проблем, който тормози този свят и това е именно нашето културно преимущество, което те постоянно унищожават, приначават. Защото Европа е римовизантийска между другото, цивилизация. трябва да отбележим също, че някои английски учени като Рънсимън, например, признават това нещо. Ако гледаме сега едно интервю на сър Рънсимън, ще видим наистина някакво признаване. Стивън Рънсимън. Явно той като съвестен учен не може да отрече тези факти. Или примерно Оболенски. Но това, което правят и Чърчил, и Шоу, показват една ненавист огромна към България. Шоу има един много интересен фрагмент в своята история. Аз че Шоу по-скоро е поръчкова, затова го казах. Има един, сега ще ви дам конкретният отговор, който между другото е малко известен, но е факт. Не е таен факт. Факт е, който официално е известен на учените. Шоу до 30-те години някъде, когато получава и своята Нобелова награда, е бил голям почитател на евгениката. Това чудовище, което роди нацизма, което всъщност днес го виждаме отново да се появява, именно унищожаването на хората, на по-нишите създания и те ни приемат именно за такива. Между другото и в самата германска доктрина. Фондация Рокфелер е много голям спонсор на така наречената наука Евгения. Тя е псевдонаука. Псевдонаука, разбира се, но Фондация Рокфелер харчат милиони. След този факт това не трябва да ви очудва. Някъде 30-те години той явно изживява някакъв катарзис, защото започва да изпитва силно влечение към Съветския съюз, към съветската система, към Сталин. Тоест той променя вижданията си. Нас това обаче не ни интересува, защото... Този, между другото, много често променя вижданията си. Точно така. Той е явно вътрешно емоционален човек, променя вижданията си, но това, което той създава в тази пиеса и факта, че ние една пиеса 100 години след първите отхвърляния, защита от български студенти, знаете, и във Виена, и в Берлин, пиесата се забранява, български студенти, ето вижте го духа, живия дух. Български студенти мълчат, протестират, застават твърдо. Сега, веднага либералите излизат и казват: ама българите нямат чувство за хумор. Първо, ние имаме много силно национално чувство за хумор. Вижте предшественика на Шоу, примерно Добри Войников с Криворазбраната цивилизация. След това следва леко с Ганьо Балкански. Ганьо Балкански е толкова актуален днес. Ето либералите с тяхната мечта за митницата. Помните ли какво говореше в дома на Иречек? Аз съм либерал и ето е мечта за Солунската митница. Ето, виждаме го пак в политиката. В момента с скандала. Тоест нещата не са преходни. Това е... Олег Константинов е хванал уникално народопсихологията. Шоу не е хванал българската народопсихология. Той ни я познава. И сега, най-важното, което е за мен, че ние никога не сме си позволили българите се подиграваме с национални герои, с хора, които са загинали за свободата. И това го правят хора, всъщност правят го държави, които са виновни за неосъществения национален идеал в лицето на Британската империя, която е пръв поддръжник на Берлинския договор. Ето тук е голямата гавра. Присъединението е най-яростният противник.
Това е на голямата обединението гава. между Източна Румелия и княжество така, България. точно така. И те са, заедно с австрийците, насъскват сръбския Точно крал така. Милан да нападне моментално младата българска държава. Нали така? Точно така. Така че това не е пиеса, която е писана против войната като цяло. Това е пиеса, която има за конкретна, аз поне съм се познал с детайли, от години съм се интересувал от този случай. Това е пиеса, която има конкретната цел да усмее българин да му се подиграе. Малко след нея се появява, за да потвърждение на това, което казвам, защото знаете какви фрагменти има в пиесата, за библиотеката, за едни омазани с една лавица, намазана с кафе. Това е една от най-древните народи, които са известни своята просвета. Ние имаме културната роля в Европа. След това следва банята. Да, Иво Андрич беше казал, че Османската империя и Западна Европа минава линията на Бозата или на хигиената. Окей, съгласен съм. Но ние вече сме скъсали с това османско минало и 1900-та година. България се електрифицира. Тоест, за София се електрифицира. Започва културният момент в развитието на България. И когато ти окажеш на един народ, който се намира в своя подем по това време, Швейцария на Балканите, икономически, културно, огромно развитие, чужди учени в България, развиват се университети, нашите учени започват да се доказват, това е опит да се унижи българският народ. Ето примера за дядото, който беше на 90 години, доколкото си спомня, не си бил къпал, пък жената си поливала врата, българите къде си миели ръцете, къде не си ги миели. Българската армия, страхливци, нечистоплътни, пияници, точно така. Всички тези квалификации, аз си мисля, че са обидни за нас, а всеки народ трябва да има гордост, национално достоинство, не само идентичност. И ако ги загуби тези неща, всъщност той ще изчезне като народ. Ще се включите ли в една подписка, ако направим да бъде снет? Разбира се. Аз съм твърдо за, защото българските интелектуалци 20-те години, които всъщност създадоха тази култура на това прехвалено царство, което много често се преекспонира от същите хора, които пък защитават пиесата на Малкович, всъщност са заставали твърдо против тази пиеса. Те твърдо са заставали против нея. Така че ролята на Шоу и на Чърчил въобще не е случайна в унизяването. И двамата са талантливи писатели и историци, но те като цяло имат ненавист към българите. Това се усеща много силно. И ние като народ имаме своето самоуважение и в никакъв случай не сме лишени от чувство за хумор. Всъщност нашата литература, на българска национална литература, много добре го описала този синдром. Благодаря ви за това участие. Беше интересно. Чувство за хумор, разбира се, че имаме, но е различно, когато ние сами се смеем над себе си. Друго е да ми се подиграва ирландски плебей. Тоест разликата е много голяма. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен за тази вечер. Желая ви спокойна нощ и ще ви пусна едно съвсем кратко клипче за как изглежда днес българската политика, според мен. Не това. Ето така. Виждате ли, света гори, всичко наоколо се е срутило, но те се забавляват. Смешно имат си тяхните си проблеми, въжделения, въртат се, чудат се нещо какво да откраднат, като тези хора, които си натискат на телефоните и не забелязват нищо и никой около тях.